Приятели, добър ден на всички! Правя това видео, защото снощи в България се проведе един много странен вебинар от един псевдолидер на една мрежова компания, който ми направи реклама, за което и благодаря. Тя направи реклама и на Fitline. Така се случват нещата понякога, когато не премисляш добре начините си на работа и това как искаш да излезеш и да кажеш нещо на хора, които ти вярват. Да не говорим, че заглавието, което беше избрано, граничи с някаква лудост и много партньори на конкретната компания дори, предполагам, са в шок и от това. На вебинара въпросната госпожа изрече куп лъжи, освен че ми направи реклама относно видео, което направих, вебинар, който направих за съдържанието на йод в продукция на Вертера. Не знам дали го е гледала, но нещата, които каза и които ми сложи в устата, не отговарят на действителността. Сами може да изгледате записа, ще го пусна отново в групата, в Facebook, навсякъде ще го пусна отново, дори ще направя и нов. Никъде не съм говорил негативно за продукта, просто споменах някои факти и предупредих да бъдете внимателни и просто да намалите дозите на продукта, който предлагате на вашите клиенти и на вашите близки, на вашите семейства, на вашите деца. Не заради друго, а защото има много негативни отзиви от предозирането с йод. Бил той и органичен. Позоваването на ChatGPT е толкова смехотворно, че няма и да го коментирам. Трябва да не ти е останало нищо и тук в главата, за да се позоваваш на ChatGPT. ChatGPT не употребява продукта, а хората, които го употребяват, са тези, които говорят за него и за резултатите от продукта. И вие избирате, както каза госпожата, имате глава на раменете си и вие трябва да бъдете критични и да мислите на кого да се доверявате, на ChatGPT или на хората, които ви споделят реални резултати. Хора, които страдат. След като вие сте им препоръчали определена доза продукт с органичен йод. Това са хора, които са престанали да го употребяват продукта или са го намалили и са се почувствали по-добре. Аз ще пусна изследванията да ги видите, защото също според някои чатове или нечии мозъци, това е нещо, на което не можем да обърнем внимание. Аз няма как да пренебрегва едни такива изследвания. Изследванията бяха направени във Варна, с продукти доставени директно от склада от Сребърна 21, запечатани, с запечатан кашон, съхраняване надлежно. Ще ги пусна и тях, да се запознаете с тях. Има конкретни стойности. Всеки може да смята, да преобръща грамове в милиграми, килограми в грамове и така нататък. Само ви предупреждавам, не плюя продукта. За компанията казах, че имам някои неща, които мога да кажа, но не е тук мястото и времето. И да, консултирам и продължавам да консултирам хора, които искат да употребяват продукта, но в нужните количества. А не по 4-5 кутии на месец, не по 4-5 лъжици на ден, защото това е опасна доза. Па било то и с органичен йод. Да, не се натрупва, но той в момента действа и атакува жлезата. И кой е оня тоя? Доцента, професора, на него ли ще вярвате? Да, всички сме завършили академията по хомеостаза, повечето от нас. Имаме и някакво друго нутрициологично образование. Малко поназнайваме. И преводача Григоров, може и да работи с продукти, защото има опит.
Защото върху себе си е усетил ефекта на предозирането. Върху себе си. Върху себе си е усетил подобряването след намаляването на дозата. Без да пита чат GPT. Чат GPT? Вярвайте на чат GPT. Защо не вярвате на хората? На вашите клиенти? Защо? Ще пусна всички документи тук, да ги видите. Ще пусна отново и видеото, да прослушате. Какво и кога съм казал. И дали казаното от госпожата снощи отговаря на действителността. За Fitline просто няма какво да говоря. Не ви трябва чат GPT. Вижте резултатите на хората, вижте на кое място е компанията в световните класации. Единствената компания, която расте всяка година. Защо? Защото продава захар? Дали? Дали? И отново стигаме до манипулациите. Нали? Факти или манипулации? Кой казва фактите? Коя е тя? Оная професорка, докторка. Коя е тя? Нали? Като кой съм аз? Тя ли ще говори за факти, а аз за манипулации? Или обратното? Айде, бъдете критични. Нали това ви посъветва? Бъдете критични. Мислете. Слушайте хората. Не чат GPT. Не чат GPT. Мислите, нали? Да, и аз така мислех. Година и половина, две. Какво се е случило? Година и половина, две. Някои хора сега едва осъзнават къде има проблеми, защо има проблеми. Къде са изследванията за Promax? Къде са изпитванията за Promax? Къде са изпитванията за плазма? Къде са изследванията за плазма? Имаме изпитвания за първата технология, която работеше тогава добре. С по-малко количество йод, с нужното количество йод, а не с предозиране. Искайте информация. Искайте, търсете. Не от GPT, а от Там е информацията. И запомнете нещо. Когато работиш в такава компания, трябва да изпитваш удоволствие. Удоволствие. А не да бъдеш стоик, да устояваш. Какво устояваш? На кого? Не си на фронта, не си на война. Мрежа маркетинг е удоволствие от работата. А не да доказваш, че си най. Не да доказваш, че си най. С всекидневни вебинари, защото никой не те знае, не те е виждал, не те е чувал. Fitline и PM не прави такива вебинари, защото няма какво да доказва. Много ясно, че е номер едно. Ясно е за всички. Номер едно в света по производство и продажба на хранителни добавки. Fitline. Няма на кого да се обяснява. Няма на кого да вади документи. Да се допитва до GPT. Защо? След като си номер едно. Така е. Когато не можеш да кажеш нищо хубаво за себе си, търсиш да оплюеш другите. Обаче, имаме ценности, ние сме други, ние не сме такива, на нас пари не ни трябват, компанията не ми плаща тока и сметките.
Да, мисия, имате мисия. Мисия. Ще продължавам да консултирам хората, които употребяват вертера. Повтарям. Но с минимални дози, за да не им навредя. А на вас ви пожелавам, ако сте решили да следвате някого, първо да видите постъпките му. Да видите какво е направил. Колко структури е разрушил, колко хора е завлякал с DNVest и с VRT токен. Защото, нали, не сме безгрешни. Къде са отговорите на хората за инвестиционните проекти? Къде са разрушените структури из Европа и в България? Кой го направи? Кой го направи? Он е преводача? И добре правите зумове, лидерите, за да разкажете на вашите партньори за предозирането с йод. Защото носите отговорност за здравето на хората, на които препоръчвате този йод и тези продукти. Не плюя продукта, отново казвам. Намалете дозите. Намалете дозите. Една кутия Форте, оригинал, е предостатъчна за 1 месец. На един човек. Кой каквото иска да ми говори. Оставям ви да се помислите, да разпространите това видео, да го пуснете и на госпожата. Много се е заблудила горката. И да се запознаете и с документите. Едно хубаво лято ви желая и надявам се, че темата ще бъде затворена тук. Ако не, в съда. Аз съм готов. Ще ме заплашват със съд. Моля. Ще ми направите още по-голяма реклама. Очаквам ви в съда. Хубав ден на всички!